Годишната конференция на работна общност Дунавски страни през 2000-та година в Загреб беше поводът за този филм. Вече имате представа за целите и възможностите на организацията. Какви проекти предложи България и кои от тях се реализираха през годината на българското председателство на общността? Използвахме ли всички възможности да решим някои от проблемите на българските дунавски региони с общите усилия на партньорите от Европа? Господин Йордан Борисов вече не е областен управител на Руса, но той прие председателството през миналия октомври от името на българското правителство и затова от него очакваме равносметката. Реката е живот, била и ще бъде. Тя е била и живот за крайдунавските региони и сега е живот за Руси и ще бъде живот за Руси. Връзката с дунавските региони е от особено важност днеска. Участието на България в Дунавската комисия трябваше да бъде подкрепено и с участие на България и на дунавските региони в работна общност дунавски страни. За съжаление, от създаването на работната общност от 1991 година, символично е участието до 1998-1999 година и затова в областна администрация, заедно с външно министерство, решихме България да участва активно в работна общност дунавски страни. Започнахме подготовката и във Вуковар на сесията на работните служители. Ние заявихме от името на българското правителство, от името на дунавските региони, нашето участие за бъдеще. И тогава работна общност дунавски страни и Централното бюро в Виена постави въпроса: е ли готова България да поеме председателството? Да, готови сме. И от тогава започнахме нашите връзки с работна общност в дунавски страни. В българските дунавски региони трябваше да се направи много работа, да се извърши много работа. Затова ние заедно с областните управители на 7-те дунавски региони направихме няколко срещи в Руси. Тези срещи имаха и своето отражение по-нататъка. Те на тези срещи избраха координацията на всички дунавски региони да бъде в Руси, областния управител на Руси да бъде координатор. Ние започнахме подготовката за проекти, свързани с работна общност, което беше главното и основното в нашето участие. Затова тези проекти бяха предложени на Централното бюро. Нещо повече, в резултат на тези срещи, в българската общност започнаха и подготовката и участието във всички работни кръгове. Например, Монтана участва в работен кръг икономика, Видин участва в работен кръг корабоплаване, Плевен участва в работен кръг туризъм и спорт и младежи от работната общност в дунавски страни. Руси главно беше координатор на дунавските региони. От наша страна, в Русинския регион, ние предложихме няколко варианта на проекти, като се спряхме на два от тях, които смятам, че ще се реализират и за бъдеще. Това бяха проекта, свързан с скалните църкви в Иваново и Червен, и проекта, свързан с бившата музикална гимназия, където искаме и продължаваме да искаме този проект да се реализира и той да бъде координационен център на Долния Дунав, свързан с работна общност в дунавски страни и с Дунавската комисия. Защо с тези два органа, свързани с корабоплаването? Защото корабоплаването, навигацията по Дунава, защото отварянето на летището, въздушната врата за Русе е живот, икономически, културен и други всякакъв вид живот за Русе. Затова работна общност дунавски страни е много важна и ние сме на мнение, че участието по-нататък в общността е задължително за дунавските региони. Защо казвам задължително? Затова, защото в работна общност дунавски страни осигурява не само проектите, най-важното тя осигурява контактите, защото контактите в работната общност с всички дунавските държави носят и своето отражение в икономиката на дадените региони. Защо в икономиката? Защото идването на инвестициите в даден регион е преди всичко контакта, който е направен преди това. Защото човека, който ще инвестира, иска да види къде ще инвестира, с кого ще работи, какви хора управляват в тези региони
Ето това е най-важното послание, което ние сме заложили в работна общност Дунавски страни и смятам, че това послание ще бъде продължено. Какво се очаква по-нататък в работна общност Дунавски страни? Първото и най-важно нещо. Ние трябва да осигуриме в Русе постоянен координатор и секретар на работна общност Дунавски страни, който да бъде предложен от Министерския съвет и да бъде със седалище в Русе, защото участието на работна общност в Дунавски страни и за следващите години, тази година България е домакин, следващата година домакин е Румъния, последващата година ще бъде Унгария, но участието на България ще продължи и то с по-голяма сила. Ето защо е нужно постоянен координатор и той да бъде със седалище в Русе. Второ, да се продължат всички проекти, които ние сме заложили от предишните срещи на областните управители на Дунавските региони. Смятам, че заедно с тези две комисии, дори и на днешната среща, която ще бъде в Руси, този отговорен форум, където ще предаваме знамето на работната общност на следващия председател Румъния, ние отново ще поставим въпроса за корабоплаването. Отново ще поставим въпроса, който се постави от българското правителство преди и сега, за компенсациите относно корабоплаването. Това са важни икономически въпроси и ето защо възраждането на българските дунавски региони и участието им в работна общност дунавски страни е от особена важност за по-нататъчното наше развитие.